лапку. Имаме книжка, лек сега ти трябва. Имам много книжки. То аз ги бил сам. Той много обича да чете по принцип. Devastation. Аз мога чета мислите вече. Даже днеска ми вика, че ви виждам. Стой на мене, те я знам. Не на тебе, бе, тука заедно. А що паровете ми се появяват? И човек, тия трябва да ги ебеме.